haydi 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 haydi. Сега продължаваме с музикални поздрави от Лелята Елина. Тя поздравява, разбира се, прекрасната абитуриентка за Стефи. Разбира се ли, да. По нейно желание, момчета, Окиочеки е Лондон. Едно, две, три, четири. Хайде! Пристига тук сега и влиза при дъма. Георги Бурито и започва шоуто. Всички тарикати, всяки заплати, слушайте сега, You Check London! Hey!
танцуващите, останете на дансинга. Продължаваме специален поздрав от оператора, от най-добрия оператор и от неговата чаровна съпруга. Поздрав специално за най-малката Билянка. А те поздравяват най-красивата абитуриентка за 2015 година, специално за Стеф. Пожелание, давай, давай, айде. Честно. Да не са за... О да, о да, о да, о да, о да, о да, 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 да. И ще смени парой обу. Карам да, чки-чки, так, да. Паралия, пене на бу. Так, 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 так. Шекеля село Булгария. Способно да ново. Amore veneno, barba lobina veneno. И сега за всички се чама. Дубай, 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 Дубай. Ра-та-та-та-та-та-та. Лешки ли ти носи Дубай? Ра-та-та-та-та-та-та-та. Дубай, Дубай, давай, давай. Ра-та-та-та-та-та-та. Пърде лопаре. Осарвала. Ра-та-та-та-та-та-та-та. За най-добре ви оператор! Дубай, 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 Дубай! Ра-та-та-та-та-та! Лешки ли ти носи Дубай? Ра-та-та-та-та-та-та! Дубай, Дубай, давай, давай! Ра-та-та-та-та-та-та! Пърде лопаре! Осай баба! Ра-та-та-та-та-та-та! Браво! И на оркестъра.